Остана хора, стигнахме на морето, взехме чернокоп, 4 литри си там, малко пица и сега капвам на глед. Останаха. Часът е 10. Не мога покажа 10:03. Малко станахме. Станах. И сега ще се оправям. Сега ще се оправям да отивам навънка на морето. Защото трябва да се отиде на море. Малко да се приключи. Остава. Мета се намира в магазина. Чакам да ме пазаруват. Защото аз не мога много. Значи сме си на село. И отиваме към морето. Това е морето. От тази година първо море. Остана хора, стигнахме на морето. Взехме чернокоп, 4 литри си там, малко пица и сега капвам на глед. Моренце. Аз началото бъдещето, докато монтирам самото видео, оказа се, че съм време тук да кажа една вметка. След като тук се прибрах, отидохме там, и след това се облегнах тук на шезлонга и постигаме да се разхождаме, че трябва малко да се въртах. След тези операции трябва да сходка. Аз сходка в край морето. Сходка в край морето. Стигнахме в Бургас. Момент за разхождане. Търсиме заведение, магазин Панда. Ей, на Google Maps намерихме ли го? Не ми не май ще се загубим в Бургас. Няма се загубим така. Аз горе-долу знам къде смятаме, че не мога да обяснят две приказки. А и това къде е заряд, сега не се окаже това същия магазин. Други, нали? Ай. Морската столица.
Цените вече... Не. Ало. Много странно. Кои? По път виждам това. Че видиш и в лева, и в евро. Да, ти отдавна си влизал в магазин. Да. Не знам. Круасан искаш ли? Не. Хубаво. Тук е само сладко, аз само. Тук е голяма лудница, точно това ще видел. Винаги ще е лудница. Да, трябва да се взима. А? Бял хляб. 89 цента. Ако свикнеш. Главно ще има и тази пауза, докато свикнеш, тя гледаш после долнат. После тя гледаш долнат. Типо ризови. Не, това е като чипса. Иначе помниш ли за такава тортила и може, ако искаш да вземем талешка кайма и тип джунерче да го направим. Не. Що? Не, такива, където са без прибавки, аз не ги ям толкова. Ще сложим сол. Не. Добре, ако вземем такъв бургер от младо телешко, Не знам какво ще го правя. мога дори да ти направя бургер, според мен. Малко ще препека. Да, ма какво ще ползваме като сос? Ще използваме домат и какво друго. Като сос? Добре, няма да ти правя бургер, просто ще изпечеме такова и ще го хапнеш като дете. Добре. Гурме бургер. Кое е гурмето? Дай телешко ще взема. Тук има някакви стека. Ориз мога да взема за мляко. Не. Телешко, телешко. Не, натискай там. Що бе? За яйца, за блядица. Не, дренажите ми още не са зараснали и точно за дренажа на хвана. Добре, айде сега само това.
Я посередине. No, moderno una pek. No, moderno una pek. Ne sta. Ja vem, skori, nemaš, ne veš, še skori do kraja. Ако си решиш, си решаш. А, ужас. Готовишь? Да. Хубаво неща има тук. Ето една моя. Супер. Браво, Марианка. Много се радвам, че се обади. Много ти благодаря. Уникален в момента тук. Следваме единия после другия. Не знам. Ами не знам, Взете министър. Ми няма.
Teraz. Tutaj snacksujemy. I bombony. Нищо не мога да се яде от тях. Най-стресна от кола. Дай да видим какво има по списъци. Стига това какво се гледа. То джин, тоник. Има лимонче. Лимонче или портокал. Ще ги те вкусното макамо бе. Добре, бе, чакай да взема човека да иначе. Не може да изкара на хода. Не си на пика. Ей, това взе. Хасиенда. Взе. Аз искам да ви стейк даден за време. Ама нека да ми беше препила. И това ще се повече да реши това. Вчера бе, колко О! Не. Не искаш сьомга. Да. Тя може и да правките и се ходи. Мале. ужас. Дали аз не видях. Аз казах. Ama bu anne bu da pişirmeyi. Не. Колко са? Ето го от пазара. Не, каста. Ходица, часа е 8:20. И гледайте какво ми се бъде сега. О! Нифички, каначи, кристенци. Сенце и жути чуша. Сега ще район. Сипя нещо за пиене. И сигурно ще си лягам, че е много късно стана. Ще е много късно. От мен е чао. И ще ме дойде седмица.